Ти си? Супер! Браво! Това е. Чакай, 23 шер за зъбна профилактика. Отлично знаеш, скъпа моя, че рейтингите не се манипулират. Защо Стоилов помпа рейтинга на Seven News? Това е застраховка, че няма да ни обвинат. Искам всеки ден в часовия пояс между 16 и 17 да излъчваме Пегел. Абсурд! Натискат ме да продам матча. Абе, я им кажи да духат супата тия нещастници. Кой го направи? Някакви мутринолния Анатолий. Ще бъда откровен с теб. Ще се оправиш. Но по-добре да помислиш за друга професия. Скоро усилено ще се заговори за пегели в медиите. Качвам този клип за читателите на блога ми, за да не мисля, че става дума за пергел с изпуснато Р. Пегел е картинка, която се излъчва, когато няма програма. Запомнете добре тази дума. Шефът на BBN, старата лисица на прехода, ще направи всичко по силите си, за да унищожи конкуренцията. Но по-вълнуващия въпрос е: дали неприятният звук на пегела няма да вдигне по-голям шум от очаквания? Ти какво си казва на премиера за мен? Защо се държа така? Нали трябваше да работим върху комуникационната ни стратегия? И какво? Не работихте ли? Викторе! Внимавай, момиче! Внимавай! Говориш с шефа си! Викторе, това вече минава всякакви граници. Аз не съм някаква... Репортерка. Моля? Ти не си му казал, че съм шефка на новините, така ли? Браво, Викторе. Айде сега. Значи това, което казват за него и за младите репортерки, е истина. Не мога да повярвам къде живее. Не се вживява и толкова, де. Никой не ги кара на сила да му пипат мускулите. Добре, това си е тяхна работа. Много се надявам да не му пращаш нашите репортерки да му пипат мускулите. Нищо не му праща. Я ми кажи, той на тебе какво ти направи? Тия са на път да счупат тъпомера. Ония ден направиха рекорден рейтинг в този час и те вместо да го задържат, какво правят? Пускат пегел. Какво става? Профилактика ли правят? Имам чувството, че тъпомера ще го счупиш ти. И този Саймън, новия шеф на Seven News, и той е същия глупак като предишния. Той Саймън е глупак, но ти намери начин да разбереш веднага какво се случва. Чакай, нали ги отвяхме? Цели сме ги вятър. Искам информация какво са излъчвали Seven News вчера по същото време. Не разбирам какво те притеснява. Точно за това си на тази позиция. Ама и на мене къде ми беше акъла да взема жена, която се мисли за мъж. Здрасти! Зарадвани се малко, де? Да, бе, виж какво ти носи.
Стига да следващия сезон пак ще играеш. Нали треньора каза, че ще те вземе? Да бе, как няма да те вземе? Ти си най-добрият му играч. Един приятел така с контузен на мач на плажа и след това идваше при нас в солниците на кални бани. Много бързо се оправи. Вие тъпи ли сте или какво? Това беше шанса ми. Този матч, този сезон. Край. Всичко свърши. И глупости не ми се слушат. Не е като да не играеш цяла година все пак. Най-малко година. Добре, виж какво направи Ивет Лалова. Колко спортисти се връщат след такива травми? Не бъди черноглед, ще се справиш, ти си силен. Връщат се известните, дето имат пари да се възстановят. Ти чува ли си така някой от село да се е завърнал като световна звезда? Все трябва да има някой. Ти ще си първият. Не дей да се предаваш така, бе, Кала. Пък и добре, айде няма да литаш футбол, но пък може да правиш нещо друго. Евала Колумб. И какво? Аз цял живот това съм правил. Инженер ли да стана? Защо пък не? Може да почнеш да учиш нещо. Ние сме още малки, нали? Да. Учи ти, бе. Ама всъщност защо? Снимаш последната страница на вестника, взимаш кинти. Аз къде да снимам, Ако имаше гей списание с тези плочки, ще изкараш много пари. Не се притеснявай. Гейбой представя Калян Кралев. Чакай, че не мога да спра да се смея. Колко е весело да ти дава къл човек, дето 1 лев не е изкарал през живота си. Къв гей бой, бе, ти не си добре. И от лигли, които не са си мърдали пръста, къл не искам. Казвай. И вчера е имало пегел, и онзи ден, пак по същото време, прав беше, както винаги, нещо не е наред. Прав съм я. Не ти плащам да ми казваш, а да ми носиш резултати. Всичко опитах, от различни източници даже. Това е положението. Пегел. Усетил си. Кой? Мръсно копеле. Кой? Саймън, кой? Усетил си и ми върти номера. Сбъркал е човека обаче. Слушай, звъниш на познати във всички медии. Звъниш и на познати в тая скапна телевизия 7 News. Кой е той? Откъде се взе? Все някой трябва да знае нещо. Вече опитах, но... Опитваш, докато успееш. Хайде! И да не си ми стъпила на работа без информация за този хитрец. Чули? Окей. Поне ще дадеш ли показания на полицията? Нали трябва да хванат побойниците? Да, бе, ще ги хванат. И един мармот увива шоколад в станьол. Какво ти става, бе? Не искаш да се бориш, не искаш да хванат побойниците. Така ли ще стоиш? Като някакъв плазмодий. Мрън. Майната ти! Достатъчно пострадах заради теб. Какво повече искаш? Да ме убият ли? Или може би ти да пострадаш покрай мен? Какво искаш от мен, Ина? Хайде стига, моля ви се. Извинявай, страшна свиня съм. Идваме тук, опитваме се да те разсеем, да ти дадем кораж. Какво искаш? Да клекнем до леглото и да вием като някакви оплаквачки ли? Просто имам нужда да си премисля нещата. Ако вие бяхте на мое място... Не сме на твое място, обаче ти се чувстваме. Аз няма да оставя така нещата. Знам, че е опасно, но ти се оправяй. Само трябва да дадеш показания, Кала. Иначе няма справедливост. Ще говоря с един човек да ти даде охрана. Ти не си добре. Ще помоля да ти запазят легло, когато и теб те пребият. Аз знам, че ти ще ме промениш, но има ли смисъл? Ти можеш толкова много и ми се усмихваш. Нещо тук пак е същото. Рейтинга продължава да е висок. И утре ще оставим пегел. Може ли? Имаме работа. Влизай, кажи. Искам да направя един репортаж. Имам страхотна тема. Какъв репортаж? За някоя осиновено филипинче от Анджелина Джоли. Случайно да искаш да водиш вечерните новини? Били, нека я чуем. Ина свърши чудесна работа в репортажа с Меги. Добре, казва Ина.
Искам да направя репортаж за един приятел, футболист. Пребиха го много лошо. Защо го пребих? Защото някаква мутра искаше да участва в уреден матч. И той вместо да загуби матча, спечели. Искам да направя разследване по случая. Това е добра тема. Предполагам си чувала за черното тото. Там играят големи интереси. За тази тема трябва опит. Да. Биляна е права. Това е опасна територия. Доскоро този бизнес беше владян от мутри и просто не искам да те излагаме на опасности. Не ме е страх. Искам тези, които пребиха Калян, да си получат заслуженото. Той обеща, че ще съдейства. Леко, Диляна Гетанджиева. Това не е лъжица за твоята уста. Успокой малко топката. Ето за това и журналистиката, и държавата са на този хал, защото всички ги е страх. Добре. Съдбата обича смелите. Ще ти позволя да направиш разследването само при едно условие. Ако стане напечено, искам веднага да разбера. Ясно? Да. Добре. Благодаря. И между другото знам кой стои в дъното на побоя. Анатолий Веселинов. Тази твоята мацка нещо я няма, а? Ще дойде спокойно. Аре, че имаме нужда от нещо много свежо. Тя може да стане много яка бръмчалка, да знаеш. Good, man. Дано да се разбръмчи бързо, че да можеш да си получиш комисионната. Кинти! Съжалявам, че закъснях, обаче бях на свиждане в болница, да после пък да се забави. Няма нищо, Янчи, аз сега идвам. Да те запозная с Иво, най-добрия букър в София. Аз съм Иво. А ти си Яна, Приятно ми. Прекрасна си. Белисима. В теб има нещо ала... Алесандра Амброзио. Теди! Да? Теди, това е Яна. Ново попълнение в звездният ни каталог. Вземи и бюст, ханш, ръст и тегло. И я облечи в нещо... Fun special. Дадено. Айде. Хайде, мила, ела. Става. Тази ще я лапнат като топъл хляб. Здравей, Нели! Здрасти! Най-накрая имам истинско разследване. Не някакъв репортаж, дето просълзява домакини. Страхотно! Изникна една история, която може да вкара разни хора в затвора, може да промени някои неща. Това Биляна ли ти го даде? Браво на нея! Браво на мен! Всъщност Саймън ми го даде. Помниш ли онази история с моя приятел футболист, дето ти разказах? Само да довърша госпожата и ще ми разкажеш. Само секунда. Готова ли? Да, готови сме. Готова сте. Благодаря. Приятно. Разказвай сега. Нали ти ми каза за Анатолий Веселинов, мутрата? Да. Че има връзки на високо. Искам да го разпитам за Калян. Опасно е, пък и не вярвам нещо да ти каже. Може да се издаде някак. Ти сигурна ли си, че работи с Павлов? Да, внимавай с него. Да внимавам с Павлов? Не, с Анатолий. Знам, че ще се оправиш с Павлов. Ти пък откъде знаеш? Красива си, млада си. Той е стар коцка. Ще видим какво ще излезе. Айде, Нелка, чао! Чао! Милата Ина. След години раздяла се опитва да се сближи с баща си. Само, че не съм сигурна дали този опит ще й хареса. Въобще не знае какво я очаква. И Копеле внимателно подхвани по-отдалече, читай като заек. Толкова разгонена, И малко по-леко сачата става ли? Прекрасна си. Белисима. Завърти се. Завърти се. Вау! Прекрасна, чудесна. Ето това е. Това се търси в Ню Йорк сега.
Такова излъчване. Балканската Жизел. Тя не е ли малко по-висока от мен? Не, съвсем малко. Янче, само си за подиума. Това сигурно от поморийската луга, а? Да, бе. Ти не говори. Само си мълчи. До вечера ще те представим на истински ценители. Теди! До вечера на партито ще заведете и Яна. За да се поучупи малко. И да се види с хората. Пък и те да я видят. И искам да я облечете нещо по-специално. Че да им се прииска на хората да си го купят. Тоалета. Shine like a diamond. Чакай малко, за какво става въпрос? Какво е това представяне? Значи на партито ще има едни хора, които ако те харесат, направо отиваш на върха. Бъди себе си. Бъди прекрасна, бъди себе си, бъди такава наивна. И всичко ще бъде наред. Ами добре. Закъснял с 1 минута. А ти с 20 години. Кажи ми, че имаш нужда да ме виждаш. Денят ми е много скапан. Вече периодично имам нужда да те виждам, татко. Благодаря ти, дъщи. Искам да те попитам нещо. Но искам да ми отговориш честно. Честно? Закълни се. Тъпия ден ми продължава. Дъщеря ми поставя условия. Казвай. Познаваш ли Анатолий Веселинов? Да, познавам. Ти знаеш, че той е замесен в случката с Калуян. Как можеш изобщо да познаваш такива хора? Виж, не трябва да вярваш на всичко, което чуваш. Анатолий е висше ченге. Постоянно край него има забъркани, опасни хора. По-скоро се притеснява и за твоя приятел. Моят приятел искаше просто да рита топка. Аз това не го разбирам. Щом са го пребили, значи има защо. Миличка моя, не хабия емоциите си за глупости. Момчето е забъркано, вероятно, в чернотото. Там не се шегуват. Кажи ми какво искаш да направя. Искам тези, които пребиха Калуян, да си получат заслуженото. Казаха ми, че си тук. Носи ти кафе. А си. Излязох малко да проветря главата. Притеснена съм. За малката. Викторова. Амбициозна има кълно и е рано да плува в опасни води. Дали да не я спрем? Не, няма страшно. Пък и това е част от професията все пак. Тя хич не ми изглежда крехка. Едно е да имаш талант, друго е да си опитен. Тя не е. И с тази мутра да не се забърка в някоя каша. Който е Анатолий Веселинов? Аз до сега просто не бях чувал за него. Доколкото знам, висше ченге. Покровителства мутри, използва полицията за рекет. Интелигентен престъпник. Близък е на Виктор Павлов. Та не би да го познаваш? Не. Чела съм за него. Пишат вестниците. Добре. Направете брифинг сина, да се поразрови малко из интернет, да се запознае с кого си има работа и да прецени сама. Колкото и да е добре за рейтинга, достатъчно е да чуеш само няколко истории за Анатолий, за да спреш да мислиш за всякакъв рейтинг, а само за собствената си кожа. Какво предлагаш да направим? Да махнем репортажа? Не. Аз ще ти помогна без тя да разбира. Ще звъна няколко телефона, ще разпитам тук-там. Добре. Но каквото и да правиш, дай шанс. Благодаря за кафето. Отдавна не сме се чували с Анатолий, но може би сега... Дай ми телефона му. Аз ще говоря с него. Амбициозна като мен. Но малко от чувство за самосъхранение няма да ти излишно. Телефона. 79 15 45. Благодаря ти, татко.
Един последен съвет. Внимавай с личните истории. Много трудно се разказват. Слушай ме добре. Важно е. Важните неща са скъпи. Около теб чух, че души някаква репортерка от Seven News. Покрай онова футболистчето. Спокойно ще й откажа. Не е първата. Не искам да я сплашваш. Това заповед ли е? По-добре да си вътре в палатката и да пикаеш навън, отколкото да си навън и да пикаеш в палатката. Не разбирам. Не е нужно да разбираш. Достатъчно е да си внимателен. А това за палатката да го е казала едно, че ги е по-голямо от тебе. Шефа на FBI. Хувър. Джей Едгар. Телевизията. Ина? Приятно ми е, Анатолий. Ина. Виктор Павлов каза, че се познават. Вие от неговата телевизия ли сте? Не, от Seven News. Значи, вие твърдите, че не познавате Калян Кралев. Не каза ви вече по телефона. Аз гледам футбол. Гледал съм го в един-два матча. Много кадърно момче. Дори много ми хареса как играе в последния матч. Той твърди друго. Ама не разбирам. Какво да кажа? Абсолютно не разбирам. Аз не мога да отговарям какво казва той. Въобще, тая история въобще не ми харесва. Изобщо не ви вярвам. Кажете какво да направя, за да ми повярвате. Калян Кралев твърди, че вие сте наредили да го пребият, защото не е играл така, както вие искате. Това момче е много объркано. Какви са тези конспирации в главата му? Моля ви, няма такова нещо. Тогава готов ли сте да застанете лице в лице с Калян Кралев в студиото на Seven News? Разбира се, каквото кажете. Аз мога дори да ви съдействам. Вижте, аз съм висш полицай и мога да направя много за изясняване на случая. Янче, видя ли, че там не едат хора? Още ми е притеснено. Ама, все пак мерси. Няма за какво, задължен съм ти. Да знаеш, много те харесаха. Ами да знам, за довечера... До сега не съм била на такова място. Най-важното е да си естествено. И още нещо. Ало, маме. Янче, маме, как си, мамо? Добре съм, мамо, всичко наред, работя. Оня ден четох във вестника и познай. Пише, че тая година и октомври ще е лято. Ох, бая работа ще имаме. Ама все те мисля, много ни липсваш, мамо. И вие ми липсвате, мамо. Радвам се за вас. Кажи ти нещо друго. Все работиш, пък по телевизията нищо. Кога ще те покажат? Ами, мамо, казах ти... Аз съм все още просто стажант репортер и... Ама пренадахме се вече. Само новини гледаме. Баща ти не сменя канала. Един сериал не мога да видя, за да не изпусна. Оф, маме, айде, ще ти се обадя, като ме дават. Трябва да тръгвам. Чао, мамент. Айде, чао. Здравейте, какво ще искате? Предлагам аз да направя разследване по случая чрез моята агенция. Аз как мога да бъда сигурна, че вие няма да изманипулирате случая? Чудесно е, че вече има толкова смели и будни журналисти като вас, мила Ина. Докато аз разследвам, вие правите вашето журналистическо разследване. Ще държиме връзка и така ще имате пълна яснота върху всичко, което се случва. Добре, какво трябва да се предприеме според вас? Най-важното е Калян Кралев да подаде жалба до полицията, иначе не става. Разбира се, че ще го направи. Благодаря за отделеното време. Беше ми много приятно, че се запознах с толкова умен и млад човек. Ще държим връзка.
Довиждане. Здравейте, какво ще искате? Едно кафенце. Извинете, какъв сок? От грейп. Добре. Каква навалица. Виж колко много хора има. Какво им става? Мрънкат, че нямат кентия, само по кафенетата висят. А ти не си ли същи? Ама аз не мрънкам. Здравейте, какво ще искате? Едно еспресо без кофе. Добре. Заповядайте. Ти нещо искаш да ме питаш, май? Да, иначе. Значи, за до вечера задължително трябва да си в туалета на агенцията. Ма аз имам мои дрехи, имам си официални, всичко си сега, имам. мило. Твоите са Димитровград кутюр, извинявай. Не ти харесва как се обличам, нали? Знаеш ли, изобщо не искам да идвам, това е. Аре, сега глупости. Мине, какво ще правите, ама аз ще се чувствам като някакво грозно патенце сред манекенките. Много добре знаеш, че си 100 пъти по-яко от нея жирафи. Да. Готините парфюми са в малки опаковки. Добре, ще отида. Ама трябва да намеря някой да ме смени, виж колко много хора има. Те всички тук са заради тебе. Моля те, нека да махнем тези шнолки. Моля. Значи, виж какво, дрехите от агенцията ще ги облека, обаче няма да ми казваш дали да си носи фибичките или не. Аз бях така при букари, той нищо не ми каза. То работа на букари да ти мери тялото, не да ти гледа фибичките. Еми, съжалявам, такава съм си. Добре. Окей. Важното е да се чувстваш прекрасно. Вярно ли, че шефът ти бил страшен чекиджи? Откъде да знам? Той и твой шеф, бе. Ти ако не знаеш, извинявай, ти си му дясната ръка. Много смешно. Станимира, не ми се слушат глупости. Имам нужда от информация. Ако и ти ще ме питаш за този Саймън, още не сме открили нищо. Знам. Друго искам да те питам. Какво знаеш за премиера и младите репортерки? Ами знам толкова, че мога да заснема сериал колкото Далас. Значи тези неща се случват, така ли? Ти добре ли си, бе? Имаме 10 листа само на любовните му СМС-и. Като види репортерка е като бик на червено. Търсим удобен случай, за да ги пусна. Абе, той да не е налетял на някой от твоите. Ясно, налетял. Поне не съм чувал да е изнасилил някой. Виж, турмози ги по телефона, досажда им, но те сами му скачат в леглото. На една подари часовник за 35 000 евро. Това е отвратително. За теб е отвратително. За доста жени това е единствен шанс в живота. Виж, в България любовните похождения на политиците не могат да скандализират никого. Тук не е Америка. У нас сексуалната и политическата потентност са едно и също. Друго исках да те питам. Да, бе? Ако ми кажеш честно, аз ще ти кажа доста по-интересни неща за премиера. И ще ги покажа. Не ме интересува този селски бек. Кое е момичето, което игра в съпруга на президента в ония клип? Нямам представа коя. Айде бе, нямам представа коя е. Не, наистина не знам. Окей. Ако случайно научиш нещо, виж, аз може да съм ти от полза за онова, което искаш да разбереш. Премиера няма да е вечно премиер. Скоро ще публикуваме тия истории. За мацката също. Така че, мислимо. Нямам какво да мисля, казах ти, нищо не знам. Хайде, трябва да тръгвам.
Както искаш. Добър вечер. Заповядайте. Здравейте. Настанявайте се, напитките са по масите. Какво ще пиеш? Не пия. Не пия. Не се притеснявай. Пийни си нещо. Тук не допускат трезвеници. Яла с мен. Стои, момичето. Малко Чакай, по-късно. чакай, чакай. Ела с мене. И аз Ела. идвам. Еми, добре. Къде отива тия? И какво значи, че е по-късно? Спокойно, пие на уиски, усмихни се, накопан сме се. Няма спокойно, какво става тук? Ти наистина си паднала от луната. Отиде в банята. За да шмърка. Какво? Аз си тръгвам. Чакай, чакай. Яна. Върни се. Какво има? Нещо не си в настроение? Дълъг, шибан ден. Сигурна ли си, че не е нещо по-сериозно? Вики, представи си следната ситуация. Ти интервюираш премиер. Той те сваля, обещава ти някакви неща. Би ли легнала с него? Ти сериозно ли ме питаш? Ако знаеш, че това ще ти донесе някаква полза, и аз не знам каква, например да станеш негов пиар или нещо такова, би ли го направил? Какво ти става? Естествено, че не. Как ти хрумна изобщо. Дими, престани. Държиш се грубо, защо го правиш? Защото не ти вярвам. Защото и ти си като всички останали. Защото би влязъл в леглото му ето така. Това не е вярно. И знам защо си с мен. Не разбирам защо се държиш така. Аз разбирам прекрасно защо се държа така. Сега изчезвай. Аз тръгвам. Пази, моля те. Няма проблем, връщате на мен. Казах ти да удариш една линия, сам ми развалиш настроението, като ми внасяш напрежение. И какви са тия камъчета, бе? Какви са тия тука фибички, бе? От Иленци или Гизе? Бе, гледай ме, като ти говоря, бе, момиче. Не понасям кич. Махни ги всичките тия гадости от тука, че ми се повръща. Остави ме! Какво става, бе? Абе, откъде намери тая, бе? Казал съм ти да не ми ги водиш такива. Ама, къде е Иван? Кой Иван Кибика ли? Да, къде е Иван Тръгна Кибика? се току-що. Абе, ела тука, не се прави интересна, бе. Остави го от това момиче, малко има време. Абе, Спокойно. мали, бе. Мани ги свине. Майки. Ти много срамежливо ми изглеждаш, не ти е за първи път. Какви сте имаш? Комплексари, ужасна работа. Другия месец заминавам за Милано, преди много готини пичове. Умират за българки. По 2000 на човек. Наредил съм. Да, добре. Ти къде тръгна, бе, моето момиче? Искам и аз наркотици. О, най-сетне. Имам чисто колумбийско. Най-доброто, доволно ще останеш. В КНФ е. И нека Илиенци да се превърне в Лондон.
Много добро. Не е добра идея да се занимаваш с Анатолий Веселинов дори от името на телевизия. Звучиш като Биляна. Тази Биляна явно мисли за твоята безопасност. Послушай я. Мамо, аз накарах Калоян да не се подчини на мутрите, не разбираш ли? Аз съм виновна, че сега той е в болница и не се знае кога ще може пак да играе. Не мога да се откажа. Калоян е достатъчно голям. Да се оправя сам. Не е така. Казах му, че няма да е мъж, ако се продаде. Говори с баща ти. Говорих. Но искам аз да разнища тази история. Не съм някоя страхливка. Лошото е, че баща ти и Анатолий са приятели. Не можеш да вярваш нито на единия, нито на другия. Не искам да мисля сега за това. Ако го беше видяла отстрани, съвсем обикновен възрастен мъж. Любезен. Пък и баща ми каза, че вече нямат нищо общо. Инче, я се откажи. Няма. Длъжна съм да го направя. Но ме е страх какво ще открие. И изчакай малко. Пеленце, друг път да заключи вратата. Аз трябваше да пишкам. Да пишкаш? Да. Искам да гледам. Ако обичаш, излез, моля те. Виж, аз трябва да ходя по голяма нужда. Да. По голяма? Да. Копеле. Да не са си пак купона. А ти имаш ли какво да правиш? О, да. Пуснах един нов сериал. Много ми харесва. Мамо, я не се излагай. Да не си някоя бабичка. Ти си интелигентна жена с 2 висши. Какво ти харесва в тия сериали? Взаимоотношенията, има почтеност, има морал. Всичко това като че ли изчезна в България. Не знам защо стана така. Мамо, извинявай, чакай, че Яна ме е търсила. Не ми вдига. Аз ще тръгвам. Добре. Чао, слънчете. Ти нали си добре? Да, аз съм окей. Сепа баща ми. Не мога да говоря с него. Аз съм Ина. В момента не искам да говоря с вас. Репортерката на Seven News не ми вдига. Сигнал, оставете съобщение. Доживях да ми игнорира тази скапана телевизия. Мило ми, Инче, липсваш на татко. Айде, ела някоя вечер да обсъдим всичко. Целувки. Чао. Не можахме да си поговорим за сериалите, ама... Ей! Айде, лека. Чао. Чао. Какво става? Как се развиват нещата с репортерката? Спокойно, спах я. Пиква някакво. В тия телевизии са напълни с момиченца, готови на всичко, за да ги показват по телевизиите. Не ми философствай, ами кажи какво става с Seven News. Какво да става? Всичко е наред. Нали гледаш рейтинга? Играят ни някакви игри, пускат пегели. Ако искаш да поразпитам хубавото Билянче. Така и така искам да я поканя на вечеря. Задръж. Утре ще ти кажа какво да правиш. Хайде да си тръгваме. Изглеждаш уморен. Да, добре, бе. Но се чувствам прекрасно и не съм изморен. Особено
Като знам какво ще се случи. Какво ще се случи? Ами да речем, че съм подготвил изненада на едни хора, които се опитват да ни пържат. Никога преди това не съм те виждала такъв воинствен. Не ми ли отива? Напротив. Но не те познавам такъв. Ще ме опознаеш. Надявам се. Първа стъпка в опознаването ми. В други ден да свикаш в 11 часа пресконференция. Пресконференция, защо? Ще видиш. Защо не можеш да спиш, бе, Каляне? Кръка ли те боли? Нали знаеш, че само жена може да развали мъжкото приятелство? Защо ми изпращаш тая малка кучка да се рови в нашите отношения? Никого не съм пращал. Махни се от тук. Много ме оплаши. Кажи на тая малка кучка да спре да се занимава, за да не я спирам аз. Не закачайте Ина, тя няма нищо общо. Усещам чувства. Страст и оплаха. Казах ти, само жена може да развали отношенията ни. Ако не искаш да й се случи нещо, не прави нищо. Тоест, не дай да подаваш жалба в полицията и други такива глупости. Ясно? Нали няма да я закачате? Не мога да обещая. Но ще бъда много по-мил, ако ти престанеш да ме притесняваш с глупости. И още нещо. Има травми и травми. Какво става? Какви сте вие? Грижете се по-добре за него. Тези двамата роднини ли са ти? Да, това е братовчет му. Добре ли си? Добре съм. Това ти покажи. Ела, бе. Не искам. Абе, ела. Пусни ме. Ела, тук ти. Пусни ме! Пусни! Какво? Аз мога да бъда много лош, разбрали ме? Лягай! Лягай се събличай веднага! Остави ме, моля те. Wild